Знаете ли, че в Hitmax може да си връщате пари обратно от семейния пазар? С 2 локации в София, Люлин и Младост. Днес сме в Младост и ще си напазаруваме за вкъщи. Винаги преди да отидем на пазар си правим списък. Може да напишете в коментари вие какви трикове използвате, когато пазарувате с деца. За някой обаче се оказва доста отекчителен. Знаете, децата не винаги са на нашето мнение, кое е хубаво и кое не. Опа, шоколадче! И след като излязахме малко от списъка, напазарувахме, правим последен оглед, защото Hitmax наистина има огромно разнообразие. И хайде към касата! Буквално с пълна газ. Това случва ли ви се, когато пазарувате с деца? И преди да приключим с пазаруването, е време да си върнем пари. Просто ни сканират приложението и